В момента в изборното помещение, когато влезе избирател или гласоподавател, той следва да бъде информиран от членовете на секционната избирателна комисия, че в деня на избора 6 ноември се гласува както за президент и вицепрезидент на републиката, така и за национален референдум. Избирателят този, който ще окаже къде ще гласува. В съответствие с оказаното от избирателя, членовете на секционната избирателна комисия ще му бъде предоставен съответната бюлетина. В случай, че избирател посочи, че ще гласува единствено и само в единия вид, нали, дали ще бъде президент или вицепрезидент или референдум, все пак му се напомня, преди да влезе в тъмната стаичка, му се напомня, че се гласува и за другия вид. И вече той категорично трябва да заяви, желая ли, не желая ли да гласува. И така, ако все пак промени намерението си, реши да гласува и за референдум, и за вицепрезидент, той влиза и с двете бюлетини вътре в тъмната стаичка и гласува.